Намираме се в скромната стая 1205 в нашия кораб MSC Splendida. Забележете картините, броят на огледалата. Имаме си телевизор. И сега ще погледнем как е положението в банята. Ето какво представляват душовете. Тук начинът, по който си пускат, е по-нестандартен. Така. Имаме си кърпи. Всичко изглежда съвършено чисто и приятно. Ето и гардеробите. С няколко крила. И за наша изненада има и дори сейф, в който да си държиме ценните неща.